Той е влюбен в нея. Познава до детайли формата й. Обожава допира й. Прекарва около 6 часа на ден с нея. Поставил е 5 рекорда. Изключително е приятно, че при нас днес е най-добрият жонглер с любимата си футболна топка с Христо Петков. Ти като толкова много си отдаден на това твое занимание, дали пък хората около теб не изпитват ревност? В България съм усещал това чувство. Усещал съм го и от футболисти, и от футболни диятели. Така, те чакват толкова голяма любов с тази топка. И от други хора, примерно и собственици на барове или на дискотеки, които в един момент нещо се дръпват, така, видят какво правя. И даже, примерно, не иска да ми платят или ми плащат по-малко, отколкото сме се разбрали. Има много такива случаи. Разбирам, но че си така. Има някакво разочарование в теб от отношенията в България. Има огромно разочарование. Тук няма подкрепа от никъде, от никакви спортни федерации. Никъде. В Англия навсякъде ма канят и телевизии, и стадиони, и в училища. Цялото училище спира да работи. Спортната зала, всички ти седят и ме гледат и ме чакат. Но пък света уважение е много голям и е хубаво, че си усетил другото уважение. Да. И кажи, каква е следващата задача, към която се стремиш? Какво работи в момента? Мозъка ти съответно? Нов спонсор и 1-2 рекорда до края на годината. До края на годината 1-2 рекорда. Да. Христо, ще ги очакваме. Стискаме ти палци. Ще бъдат. Не всички в България са предатели, повярвай ми. Знам.